Ами, най-забавен спомен. Може би най-забавните ми спомени са основно от курса Team Work and Personal Skills, тъй като там хората, основно им беше някаква комуникация между хората, те си излизаха от зоната на комфорт, нали, падаше много смях обикновено. И спомням един път, когато играхме една игра, трябваше да се наредим един отбор в кръг и един човек е вътре в кръга. И този човек, който е вътре в кръга, трябва да каже нещо, което е уникално само за него и смята, че е уникално само за него. И ако не е уникално, ако някой друг го е правил, трябва да го докоснат. И да, аз влезнах вътре и казах, че по принцип не обичам да ме докосват. Ама явно има и други хора в софтуера, които не обичат да ги докосват. И странни въпроси много. Най-странните въпроси може би са тези, свързани с кое къде се намира на клавиатурата. Ми, да, най-всъщност най-странен може би бих казал, че е къде са ми кавичките. Ами, може би не бих променил нищо в софтуни, тъй като по-скоро в хората в софтуни, тъй като според мен софтуни е такова каквото е, точно заради това, че хората вътре в него са такива каквито са. Иначе нямаше да бъде същото място толкова яко и да искам да прекарам толкова време тук.